Как? Което е абсолютно излишно. Не е това дълго. Не разбрах идеята. Значи нещо има с мене и може да отжегнете. Другото, вулкан замина. Вулкан не може да го бърна. Вулкан е една история. Варна, кандидат за какво беше кандидат? Така и не разбрах Варна. За какво кандидат съм? За някаква столица на културата, да бъде. Град на културата. Ами за 25 години Варна, с извинение, и баха майката в отношение на културата. Никъде ли си на ръководни постове? На времето, защо стана Балкан и Варна винаги била център на културата в България и в Европа? По Живко време. Само във Варна имаше 8 клуба на художници, на артисти, на писатели, клуб на културателици, на архитекти. И хората не се деляха, хората се събираха.